И да дадем гез, вие нормални ли? Да дадем гез. По-добро. Аз ще дам, аз дадах ес, каквото и да дадеш, няма, ще се фейлне. Трябва или един човек да даде по... Да, или друг човек да даде. Рого по-насрано. Този мангал е този град, който му оцеле. Е то там. Не бягай просто. Аз ще направя теглаж. Ера! Уджия Рипериньо. Кой май бе? Победителя? Кой ми бе? Не, стъмнаха ма на Търент. Защо Рипериньо. мене стъмват на Търент? Защо винаги мене? Куата. Ние не сме свалили. Той там и ги пази. С тебе стои искам 5 гласа ес. Това е невъзможно. Възможно е, не така сме ги обръщали. Аре, Кера, лесно отворена е. Добре, колко прасета ми се станаха? Тя знаеш колко станах имам. Бе, сега чакай малко, че сме много шоково място. Добре. Арима, моето миче, пошек Че можем да загубим, а пък и имаме шансове да спечелим, понеже ги бие много. Какъв шанс няма? Прасета няма да видим. Че никакъв нямаме. Ще кръста този свят на прасетата. Както и тази на семейство ранен ден. И вече един си 1 милион и ти остай. Да, не ми съм доставил. Рага. Тази позиция може да бъде търсена за това. Най-добрите от тази специалност. Да им ги пангам. Да им ги памитая. Абе, чуйте, ако направят едно нещо, ама с всички... Не играе. Чуно тях Абе, просто. чуйте, бе. Help me. Чуйте. Ако всички айтеми в играта се единят в едно, дали това ще стане? Бягай, Колко пари ще бе, къде отиваш, бе? Не мога, бе! Бъгна ми! Ти къде отиваш? Бъгва ми, бе! Нали ти казах, че им лак? Ими аз имам, на мен ми върви с 2 FPS. 3. Тебе 2, ама на мен 139. И точно това му пречи да И спечели. много ми лаги. Право се едно байгани ми се странно. Не. Не, по-скоро байгане сякаш ще спира нита. Не, стахана. Бутна халива. Бутна халива. Сега на 100 км. Лайнокрак. Ма бутна Абе, що халива. давате не, бе? Виж, че ги... Те Нещо не стана няма на това. 2000. Чакай малко, бе, ако защитаваме, нали знаеш какво може да стане? Абе, ти една кола не са щупени. Щупили са ни вече кола, ама... Това няма никакво Вече значение. изчупиха. Чупиха ни 4 кули. Това няма нищо значение. Гледай. Дабъл кил вече направим. 0. Ей, идеално. Намери Кайрон. Идва обрата май. О, да, обрата дойде. Най-много обичам, като казвам и че има обрат бе. О, не! Аз съм махна. Ела сега. Ала сега да ти езна малката чучур. Духин зал се купил. Какво? Какво е Айде, това? яде. Защо набирам 15 милиарда план? Защо? 15 милиарда, О, добри периньо. Саши,
Бягай, На бягай. този свят, който играеш собствено за 5 епизода. Бягай, че ще назема Ще тази. сме Кой иска неща, от в циганската дипе? Боята ти му е много голямо, бе. Аз съм в края. Най-край сме, край сме. Пръднаха на устата. Айде, това беше. Нищо, поне играхме до край. Никой нищо не са... Поне не сме се предали. Това е важното. Victory on defeat. Поне не сме се предали. Това е важно. Аз искам да бъда честно, отколкото да се предам като някакъв страх. Дай ми Да, ама се предаде като играхме преди Саш да дойде, нали? Какво? Ама се предадахме преди Саш да дойде да играе, нали? Какво това? То беше невъзможно да спечелим. Аз бях с някакъв буклук тогава. с никаква коропарма. Кой се играе? О, 270 кинти. Аз не дадох скин. Еми, ако искаш Майнкрафт сега, Саша, пък само ще чакаш да свърши епизод. Има някакви класто няма Майнкрафт. Ко? Класто няма Майнкрафт. Родителят от телевизионния наш, който И два има. английски происход, наши. Още колко парички ми трябва? 440 кинти ми трябва, това няма. Дай играем това нещо. Упс. Аз няма да игра повече ли? О, Не се играем. Знаете ли какво пречи? Вие двамата играете ли, не двамата Майнкрафт? И аз ще играх аз с вас, ако играете. Ами аз имам скола. И аз имам Майнкрафт. Аз пък не искам да оставам така. Еми, сега ще изчакаш да свърши епизода. И тогава. Кой ми пише? О. Толкова няма да погледна. Ау. Колко синглплеер ли играеш? А? Синглплеер ли играеш? Коко? Синглплеер ли играеш? Може да изчакаш. Почна да снимаш ли? А? Почна да снимаш. Почнах да почнах. Сега си правя къщата и там. Още и после. И още малко има. Тук. Нещо вящо място, където къде. Мамо! Ска, брат, кон час е? Ко? Курва, не? Всички курва. Сука, блядь. Треш беги, хочу. Трес. Треш беги. Началото на приветствието. Някой да се свети. Това е... Плати... Не знам дали ти си моят принц. Искам да скъсна. Защо да се бъде? Те интересувам да правиш нищо за мен. Ама как ти поне в колия? Леро, в любовта миналото си и тук трябва да го доказваш всеки ден, всеки поглед, всеки жест. И какво правиш? Прибери този език, преминаваш. Значи ти си дал ти ми подаряваш нещо романтично и аз те обичам много. Ти какво да е първо? Какво правиш? Но, бих искала да бъда Джордж.
Меси. Между другото, Злати, може да ми направиш, може да ми направиш интро? Интро. Да. Да. Име. Ама хаси така, клипът се качва 1-2 часа. На мен няма значение. Ама се заслужава чакането. 1-2 часа само за един клип. Заслужава се, чакаме да печелиш повече пари. Ще да правим, окей? Кой пуска това, бе? Кой го пуска това? Кой беше? Злати. Да го добави пак. Да видим дали пак ще се чува и да му кажа. Ти му такова. Аз не мога да го му звънна. Не забравих как се добавиш. Маняк, толкова. Маняка. Ало? Да. Може да ми направиш Остана. интро? Да. Малко съм нахален, ама кога? Може да е сега? О, да ти скате ли музика? Чакай, че аз не мога да намеря. Не, просто ще набера. Моля? Просто ми кажи името. Да, чакай. Аз искам просто да намеря моята любима музика. Чакай, че съм в профила на... Хора, може да е малко този клип, но това ще се казва за този клип. Абонирайте се, ако ви е харесало, да го палете нагоре и до скоро!